И Бановски, да продължаваме с следващия гост. Удоволствие за мен е да поканя президентът на КНСБ, господин Пламен Димитров. Добър ден, добре дошъл. Здравейте. Заповядайте. Дали не сте добри новини, господин Димитров, за правителството и за бъдещето на България, или отново ще предизвикате леки, може би, или пък по-тежки сътресения с протестите, които вие заедно с подкрепа организирахте миналата седмица във връзка с съкращенията в Булгартабак? Смятам, че добрите новини не са непременно запазена марка на синдикатите да ги носят. Ние носим истинските новини, те, които си идват от живота, от реалния живот. Дали са добри или лоши, и добри и лоши има винаги. А добрите новини дойдоха, според мен, преди няколко дена от Европейската комисия с нейния доклад за България. Говоря за доклада, свързан с семестра, така наречен, икономическото управление. Там имаше добри констатации, свързани с стабилността в фискалната сфера, макар и с някои въпросителни повод на банковите стрес-тестове и всичко останало, което предстои в застрахователния, пенсионния сектор през годината. Растежа безспорно за миналата година от около 3% не очаквам за никой. Възстановяването на заетостта, макар и не такова, каквото трябва да се случи. И спада на безработицата. Като цяло това мога да бъдат добрите новини и оттам насетне. Понеделник. Вие имате пресконференция в понеделник. Не, ние ще отчетем нашите Една от точката е становището на КНСБ по доклада на Европейската комисия за България, да, за 2016. Ще отчетем другите неща, които също са в доклада и някои от тях не са казани както трябва според нас и са притеснителни. Тоест, вие обаче, каква е вашата позиция? Критикувате правителството? Ние казваме, че има, безспорно има стабилизация. Коригирате доклада на ЕК. Икономическа стабилизация. Безспорно има добри знаци и в социалната сфера, но има редица други въпроси, които не са добре адресирани в доклада или са написани по начин, по който трябва да бъдат променени и допълнени. Ще пратите ли писмено становище до Европейската комисия? Както винаги го правим в началото на следващата седмица, след нашата пресконференция в понеделник, ще изпратим и на български, и на английски, както в София, в нашото представителство, тук на комисията, така и в Брюксел. И естествено на премиера и на ключовите министри, нашите консултации, свързани особено с развитието на икономиката. За нас този растеж е по-скоро временен и случайен, тъй като не виждаме една устойчива промяна в политиката на инвестиции. Ние отдавна твърдим, че трябва да има друга инвестиционна политика и обръщане към индустрията. Така, каквато да мобилизира наистина инвестиции в България. Ако погледнем, чрез страните инвестиции в момента са доста, първо са едностранчиви, в няколко сектора само. Второ, размера им е далеч-далеч под това, което е нужно на нашата икономика. Къде е причината? Причината е в недоверието на чуждестранните инвеститори към нашата законност, към нашия човешки потенциал. Причината започва или, там, където ние приказваме трета... на правителството да бъде привлекателно. Трета година приказваме, че трябва да се направят ключови реформи. Къде? Първата, естествено, тук преди малко говорихте с правосъдния министър в съдебната сфера. Значи, всеки инвеститор би искал да знае, къде дойде тук в ръка, дали ще му гарантира правителството, държавата, властта, съдебната система. Вашето мнение на КНСБ започва ли една конструктивна съдебна реформа? Сигурно може да се каже, че започва, но не мисля, че с това трябва да тя се изчерпва. Тоест, аз не вярвам, че това разделение на двата съвета и така нататък, бе да съм специалист, аз не вярвам, че ще стигне до там, че ще изкорени корупцията, което за мен е ключовият проблем за липсата на инвестиции. Така, всички мислим като вас. Кое ще изкорени корупцията, според вас? Тук вече властта трябва да даде отговора. Ние сме синдикалисти все пак няма да мога да дам отговора на този въпрос. Вие сте синдикалисти, но тя синдикализма върви ръка за ръка с политиката. Наблюдавате толкова години. В икономическата социалната сфера, да. В сектор сигурност и правосъдната система аз опитам да не съм месен много. Не може да не бъдете безучастен. Вие сам казвате, докато няма закон в България, няма да има чужди инвестиции, няма да има ръст на икономиката. Това са азбучни истини. Те са вързани. Аз смятам, че с някои спрени поръчки, обществени поръчки, които започна така видимо, премиера, макар и на ръба на закона, да показва, че в крайна кащата всичко, което е под масата, трябва да бъде изварено отгоре на масата, има добър знак. От друга страна, притесняваме... Преди малко каза, че всички да спрени обществени поръчки по нефтения сектор са абсолютно законно спрени. Окей. Това е добър знак. Също време, обаче, веднага казвам другото, което ме притеснява. В парламента влезе законопроект за изменение на едно дълго име там, закона за офшорките, така наречен. Така, само да обясним на зрителите, че имаше намерение да може да се игнорира ролята на офшорните фирми в икономиката. Не, има действащ закон, който влезе в сила от началото на 2014 година. Така, има закон, но...
помрите по натиска на всички, нали, кой какво и що там, нали? Така. Най-накрая, да се изсветли събствеността. Парламента прие изменение на стария законопроект и забрани на офшорките да участват в банки, медии, застрахователни дружества, пенсионни, обществени поръчки, да, забележете. Да. И сега това трябва да се промени, казва някой. Казва комисията не, някой, първо. Комисията, Европейската казва, комисия. Първо Европейската комисия много казва, че всъщност тук има прекалено голямо ограничение в България. Сигурно е така. Но начинът по който се опита да се преодолее този апел или забележка от комисията, според мен отива твърде далече. И правителството, и реформаторския блок, който е внесъл допълнителен законопроект, или по-скоро изменение на този закон, който е в парламента, вървят в грешната посока. Тоест вървят само към да отпускане уточним, че... да, на 10%. Реформаторския блок също иска да разшири да, периметъра да, на офшорната да разшири да възможността за отговаряйки на критиките на комисията да. И правителството, и така реформаторите, да разшири до 10% във всяка една сделка, структура да може да участва офшорна фирма. Според мен какви това е в грешна посока. Крие, и това вас? Ще върне обратно това, за което почнах преди малко. Добрите знаци от премиера да спрем те обществени поръчки, за които има така съмнение за някакви корупционни или други нагласени механизми. Така че, ето, една добра новина и веднага една лоша бикала след нея, която аз смятам, че трябва да бъде, все още може да бъде коригирана. Тя е преди второ четене в парламента и този законопроект не е видял бял свят. Вие излязохте с позиция. Точно така. Писмена. И пратихме до депутатите нашите аргументи. Според нас не е закона за офшорки трябва да се променя, а закона за корпоративното облагане, който може през него да се изчистят режимите и там да се даде някой чули ви. Добър. Чакаме да чуем. До момента още не сме. Ние в интересни сте пратихме миналата седмица. Така че има още някакво време. Вижте, добре, цялостната ние среда... Скочихме малко да довършим само за Булгартабак, защото другата седмица предстои в икономическа и в... Каква комисия? В две комисии беше... Икономическата и законодателната, ако не се лъжа. Не знам, две комисии беше... Петър Кънев, всички останали, които бяха в тези 6-7 депутати от различни парламентарни групи на тази среща, от ГЕРБ, от всичките партии. Така, всъщност, и трябва да в парламента се съгласи къде двете комисии икономическа и ако не се лъжа законодателно, може би да бъркам. Може би да. Но в две комисии ще се обсъжда въпрос. На 6, да. Така, на 6 в сряда. На 6 трябва да се обсъди информацията от Агенцията за приватизация, дали договора в крайна сметка се изпълнява от Булгартабак. Е, сега току-що министъра на икономиката Лукарски, преди да влезете, вие каза, че нарушения на следприватизационния договор до сега не са констатирани. И не мисля, че министъра на икономиката има право да го каже. Аз го питам, той си казва човека, не дете така. Това е неговото мнение. Казвам, че този, който може да каже, е Агенцията за следприватизационен контрол. Това каза, че са влезли на 1 април. За следприватизационен контрол, тя има правомощия. И на 1 април, наистина, в петък влязоха да проверят аджаба дали се изпълнява закона, след като е спряло производство в фабриката в София. Второто, което казах като новина, че от тези 400, които предстои да бъдат съкратени, 250 и няколко са подписали споразумението, че ще си получат съответното обезщетение, което им е предложено и ще напуснат. От 420 човека трябва да бъдат точно съкратени, това са близо 90% от персонала. И ако те бъдат съкратени, няма как Булгартабак да продължи да си изпълнява задължението по договора, който до 2021 година му възлага да не променя предмета на дейност и обема за бюджета. Той трябва да изпълнява същите обеми. Така че аз не виждам как може да се твърди, че не е нарушен договора, но от тук нататък решението според мен трябва да бъде намерено не с ексцесии и продължаване на напрежението. Вие ли направихте ексцесия? Не, вижте, това е пред народното събрание. Айде, ми. Няма как да ви кажат, че тук ваше във вълното тресичките в вашето предаване, вие кажете ми добре, нали? Да стите вкъщи, да спите ракията. Естествено, ще лети да протестирате. Така че това е абсолютно нормална реакция на хората и няма по-нормална пък синдикати да ги водят, естествено. От друга нататък, обаче, решението не минава през задълбочаване на протеста, това искам да кажа, а обратно. Минава през сядане на масата и намиране на решение. Дали ще лягат 250 човека, не знам, т.е. да си вземат обещенията и да си отидат къщи. Между другото няма 15 000, 25 000 обещения. Да, не може да ми каже колко са обещенията, не може да ми каже Лукарски дали са 15 000. Но не повече от 6, 7 до 8 000 са те заплати, които им се дават на хората. Едва ли с тях могат да се, как да кажа, да, ама кой може да принуди? По-големия проблем е, госпожа Беновска, защо се прави това? Аз на това искам да получа отговор. И се опитам да намеря всички институции, в това число и премиера. Надявам се да получим нормален отговор в следващия няколко дена. Защо в крайна краща една фабрика, която произвежда дрога в кавички, разбирайте цигари. Това слой в кавички. Няма как никой, който произвежда цигари, не може да губи просто. Няма как да загубиш нещо, което се печели навсякъде по света. Това първо. Второ, в момента ние имаме информация писмена, че към Булгартабак двама търговци са готови
да се договор с банкова гаранция 10 милиона долара, готови да я дадат веднага за цялото количество, годишно количество на София БТ и да го реализират пак там. Само с излишни нормални договори с Ирак, с Сирия и така. По това ми кажете, само. По това ми тогава, кажете, като има пазар. Това изглежда като нагласено. Кой има информация? До кого е адресирано това писмо до за намерение? До изпълнителния директор на Булгартабак. То не е тайна. Официално. Да? Кои са, кои са на срещната престация? Кои са? Сега ще ги, ще ги покажем кои са. Български тяхни представители на фирми, които са регистрирани в Ирак, в Сирия. Тяхни на фирми, тяхни? На тези фирми, които са регистрирани там. Български представителства на фирми в Ирак и Сирия. Точно така. Които документи са, между другото, първото писмо още от есента на миналата година до ръководството на Булгартабак, другите са сега. И аз казвам, че това ми дава основание, твърде, че има пазар. Като има пазар на дрога, с кавички пак слагам, т.е. нещо, което се продава скъпо. Ами, добре, може би малко прекаляваме. Права сте, но искам да подчертая, че това е печеливш бизнес по целия свят. Няма как да бъде в един момент той не печеливш при положение, че има търговеца, има пазара и има работници, които да произведат. Има машините, които са последно поколение, много добри машини, и в Булгартабак София, и в Благоевград. Така че някакси трябва да намерим отговорите на тези въпроси в следващите няколко дена. И тогава съм сигурен, че ще намерим и успокоение на казуса. Кои са верните отговори според вас? Към какво се стремите вие към синдикалистите? Ние се стремим единствено само да запазим работните места на тези хора. И по този път сме тръгнали да покажем, че могат да бъдат запазени. Аз ви казах, че 250 и няколко души... Ще принудят тези хора да отидат въгъла, ще излязат. Ако им дадат перспектива, че работи... Сигурно не са им сложили пистолет в челото. Вижте, знаем как стават нещата в живота. Аз смятам, че никой няма да си подаде сам молбата за напускане на едно печелившо предприятие, ако има перспектива да работи в него. Къде ще тири? То работни места толкова много с... Трябва да се установи, има ли перспектива да се работи в него или не. Ние смятаме, че има перспектива и това трябва да бъде намерено като изход. И ако не съхраните тия 420, както казвате, или остатъка от тия 250, ако ги махнеме, ако не съхраните 100... Аз смятам да спрем с този казус, тъй като има и други въпроси. Не, само има, да разбереш, има решения, според мен, които могат да бъдат продължени на масата на преговорите. Договора за приватизация говори за... Не чувам нищо, говорете ми по-силно в слушалката. Договора за приватизация на Булгартабак говори за цялото дружество все пак. Значи цялото дружество е и Благоевград, и София. Подсказвам само възможно решение. Тоест има начин как хората да не останат на улицата и да бъдат по някакъв ред интегрирани отново в системата на Булгартабак, която има задължението от 2021 година да произвежда тези обеми цигари, които е... се е задължила с договор. Така, говорихме за офшорките, говорихме за Булгартабак, за ролята на синдикатите. Вие проведохте с КРИБ една кампания против сивата икономика. Какъв резултат постигнахте? Вижте, Вие подпомогнахте ли, между другото, днес ще ги бъде въпроса, премиера в събирането на състава кампания? Това ще да кажа, между комбинацията на мерките, всъщност, да припомним, че тая кампания всъщност се разви през 2015 година. От комбинацията с мерки, които това правителство възприе нашата многогодишна теза, че трябва да се криминализира укриването на неплащането на осигуровки в пълния им размер. И от 1 януари 2015 година беше въведена тази мярка. Това беше общо ни съгласие, между другото. КРИБ не се противопоставиха тогава. Вярно, че беше наше предложение. ГЕРБ го възприе, доведе го до действие. Това действие и кампанията, която беше извършена от нас с КРИБ, сметам, че допринесе до въвеждането на 340 милиона лева допълнително средства в осигурителната система през миналата година. Аз не се хваля с данъците, защото данъците не ги събираме ние. Как го установихте? Това казва НОИ. И НАП. Да, го казва НОИ, да. Вие как установихте вашия принос? Това са повече събрани приходи. Добре. Спрямо предходната година, когато тези стъпки не ги е имало. Нито криминализирането на укриването на неплащането, нито действието наше. Сега, кое колко тежи, няма кой да го измери. Сега ще продължите ли тази кампания и какви нови цели ще си поставите? От кампанията излязоха и няколко области, в които самите асоциации на бизнеса, то не е тайна, но те самите предложиха по-голяма активност. Едната е туризма. И мисля, че сега на входа на летния сезон е много така добре да подобрим тези стъпки заедно с четвъртата браншови камари. Другата е свързана с търговията и ремонт на автомобили и авточасти. Една огромна сива територия и там носителите на автомобили бяха тези, които инициираха и можем да продължим. И третата е търговията като цяло. Така че смятам, че в тези три области, три сектора, има поле и в следващите месеци може да видите съвместни стъпки. Втория етап от тази кампания? Най-вероятно следващия месец и половина. Така че в тази посока работим вече.
Ами до края на годината, до края на 2016. Много добре. В понеделник на пресконференцията, за която говорихме, че ще имате становище, ще огласите становището си по доклада на Европейската комисия за България, вие ще говорите и за бежанците, и за миграционната криза в Европейския съюз. Тая тема вече е болезнена. Знам, че... Ние до сега се въздържахме да говорим по нея, оставихме политиците, естествено, тук и навън да говорят. Но смятам, че е време хората на труда да си кажат техните притеснения, болки и изисквания към тези, които ги управляват. Тук и навън. Тоест, и в Брюсел това число, според мен. Много се говори за това къде е баланса между сигурността и правата. Тоест, това в момента е основната дилема. Доколко мерките за колективна сигурност се нарушат по някакъв начин. Демократични права, граждански права, трудови права, социални права. Аз смятам, че балансът трябва да бъде постигнат така, че трудовите права да не бъдат нарушавани, т.е. да има всички свободи, които са гарантирани от нашата конституция в България, не могат да бъдат и не са да бъдат нарушавани. А от друга страна, мерките, които и премиера, и всички искат всъщност за на първо място. Аз не чух защо Европейския съюз обеща на Борисов по време на ОНЕ инфарктен Европейски съвет, че ще пази и нашата граница с Турция по същия начин, както ще пази другата, а също в комюникето, в финалния документ това го няма. Защо ние като държава не се справим и си искаме това да случи? Не само властта. Аз смятам, че и синдикатите, и бизнеса, и медиите, всички трябва да поискаме. Това е изключително важно. Решаващо би казал. Какво едно изречение ще бъде най-важното, на което ще прозвучи в понеделник, което трябва да бъде чуто и от министър-председателя Борисов и от Народното събрание, от вашата позиция? Първо, аз смятам, че България, Шенген може да бъде спасен само ако бъде разширен. Това е ключовото ни изречение, което аз повтарям навън от доста време. И мисля, че държавата трябва да го вземе на въоръжение. Тоест, мярката за пазане на нашата граница трябва да бъде заедно с това да пазим шенгенска граница, т.е. нашето разширение най-накрая да стане факт. Знам, че докладът не беше позитивен, знам, че има много други аргументи, но във време разделно, когато всички искаме най-накрая да се овладее целият този процес, България, най-вече за Румъния не знам, но България като граница, външна граница в момента на Евросъюза, би трябвало да бъде спешно приета в Шенген. Това е ключовото ми изречение и мисля, че имаме много, много допълнителни аргументи, които много казвам. Не само властта трябва да се бори сама, и ние по нашите канали трябва да го усилваме това послание. Сега изречение накрая. 16 месеца са минали от управлението на кабинета Борисов 2. ГЕРБ излязох с декларация за изпълненето, отчетеното. Вие каква оценка им давате по шестобалната система? Трудно ми е да кажа. Ще кажа само, че през последната година за първи път успяхме да договорим с тази власт увеличение на доходите, които бяха замразени от Дянково време още. И то е доста сериозно увеличение на доходите в всички публични системи. Заплатите за последните 3 години, вярвам, че това е половината от тяхното управление, половината е друго, но за последните 3 години са нараснали с 26%. Средно, реално увеличение на средната работна заплата. Минималната за тези 3 години стига някъде около 45%. Тоест, доходите растат. Аз няма как да не бъда доволен от това. Естествено, с темпови, които не могат да стигнат изоставането на времето назад. Но по шестобалната посока, система, какво им дава? Аз съм оптимист. Оптимист съм, че успяхме да направим първи стъпки в пенсионната реформа. Предстои обаче втората стъпка. Не съм оптимист. Тук минус, бих казал, на цялото правителство за здравната система и не само аз казвам. Ама не, вижте, все пак Борисов го пази този министър и трябва да знае, че той може да се негативи. Нека да изчакаме, защото видяхте, че Националното сдружение на общопрактикуващите лекари се отказаха от протестите. Кажете ми, защото трябва да приключваме под черта. Колко им дават? На този етап? Да, на 16-я месец. Може би между 3,5 и 4. Леле. Малко ли ви? Да. Толкова. Друг път сте ви по-щедър. Да. Благодаря ви много за това. До понеделник, до вашата пресконференция. Желая ви успех. Всичко хубаво. Разговаряхме с Пламен Димитров, президент на КНСБ.